Предоставям думата на другаря Инаки Стоилов. Добър ден! Първо искам да ви благодаря за отделеното време. След като направим моето встъпление, даже журналистите ще се изтеглят, за да можем да се виждаме и по-свободно да продължи дискусията. В нашата предизборна платформа ние предлагаме специален раздел Образование за всеобща грамотност и напредък на нацията. Той е заглавен по този начин, защото през последните години България се сблъсква с проблем, който беше преодоляла от десетилетия назад. Отново поява на неграмотност, но ако неграмотността в предишни периоди е засягала главно част от най-възрастното население, сега тя поразява подрастващите. България сред определени групи на обществото вече има хора, които са неграмотни или слабограмотни. Част от тях започват да раждат деца, които не само няма да учат, но се очертава опасност те да не придобият никакви умения и навици, за да работят някога. Това добре знаете до какво води, до деградация на нацията, до декласиране в социален план, до увеличаване на криминализацията в обществото, особено в най-бедните райони, както е в българския северозапад. Затова ние искаме българската нация, нейните деца и младежи да имат условия, а и да бъдат създадени тези предпоставки, те реално да учат, а по-нататък да усвояват умения, за да работят. Ние предприемаме мерки за рязко намаляване на неграмотните и преждевременно напускащите образователната система, като в училището, освен образование, на редица места смятаме, било чрез специални програми или чрез бюджетно финансиране, да се създадат възможности за хранене на децата, за облекло под формата на ученически униформи. Защото ако училището стане, освен образователно средище, каквато е неговата главна роля, ако то стане една от основните институции, които решават социалните проблеми, така че децата да се чувстват равни и да има стимули от по-бедните семейства, те да получават това, от което се нуждаят, смятаме, че положението значително и за подобряване на материалния и социалния статус на българския учител чрез увеличаване на възнагражденията и въвеждане на държавен стандарт за учителския труд. Защото ние няма как да имаме добро образование, без да имаме добри учители, без тази професия да бъде привлекателна, включително за младите хора. В това отношение ние смятаме пълноценно да се съчетаят обучителните и възпитателните функции в училището, за да могат по този начин децата да повишават своето участие в образователния процес, да се отнасят с необходимото уважение към хората, чрез които те придобиват необходимите знания. Ние настояваме държавата изцяло да осигурява издръжката в държавните и общинските училища, да подкрепя училищата в малките населени места, включително с допълнителни субсидии. Тези реформи, които се направиха по време на миналия мандат за осигуряване на единни стандарти за издръжка, бяха добра първа стъпка. Но те трябва да бъдат допълнително диференцирани, за да не се залага само на показателя брой ученици, за да може да се осигурят равностойни условия за капиталови разходи, за оборудване в училищата, защото дали там учат 100, 300 или 400 деца, те се нуждаят от всички тези условия, които да бъдат осигурени за осъществяване на образователния процес и на извън класните занимания. Така че показателя брой деца трябва да бъде само един от тези, които формират необходимата издръжка в училищата, което също е фактор да запазим училищата там, където положението е най-критично,
и там, където има опасност от заглъхване на образователната дейност. Също така ние откровено заявихме, че социално оправдано е държавата да отделя средствата за поддържане и повишаване на нивото на обучението и на отглеждането на децата именно в държавните и общинските училища. Ние не кокетираме с всички и казахме, че не е редно, особено при тези условия, държавата да отделя средства за финансиране на частното образование. Този дебат дори се водеше в Съвета на Европа, в парламентарната асамблея, където аз имах възможност да участвам през последните години. И позицията на европейските социалисти, дори на либералите и на левите формации, изключвам само Европейската народна партия, блокираха приемането на резолюция, която предвиждаше по един и същи начин държавата да заделя средства за издръжка на всички видове образование. Така че трябва да е ясно, че социалните отговорности са съсредоточени именно в създаване на мрежата, която гарантира задължителното ниво за придобиване на необходимите знания, което не изключва всеки, ако желая, има допълнителни възможности да търси други пътища като основна или допълнителна форма за участие в образователния процес. Правим връзка между средното и висшето образование, като настояваме държавната поръчка във висшите училища да се определя не само от техния капацитет, а главно от обществените потребности и качеството на обучението. Аз като преподавател в Софийския университет смятам, че държавата трябва да се върне в по-голяма степен към своите ангажименти за осигуряване на издръжката на студентите, които учат по държавна поръчка. Но държавната поръчка не бива да се определя само според това колко аудитории има, колко преподаватели във висшето училище, а на колко хора тя може по-нататък да съдейства за намиране на работа, от какви професии се нуждае страната, защото напоследък, например, се обучават стотици менеджери, а всъщност в България се закриват фирми, а не се осъществява стопанска дейност. Така че ние трябва да направим много по-целенасочена връзката между образователните потребности и икономическите, за да могат да бъдат подготвени специалисти там, където те са най-необходими. Също така, ние предлагаме да се намали дела, който студентите заплащат от студентските такси, от таксите за обучение в държавните висши училища, отново на не повече от една четвърт. Само за мандата на сега управляващите тази издръжка беше намалена за сметка на увеличаване на средствата, които плащат самите студенти. Така че бяха направени драстични промени в това отношение, бих казал, към приватизация на висшето образование. И още два ангажимента. Поддържаме въвеждането на национални критерии за заемане на академични длъжности и изискваме публично финансиране на науката и иновациите, съдействие за високотехнологични производства. Смятам, че към бъдещото правителство трябва да се създаде център за иновации и развитие на производството, така че подобна група да прави конкретни предложения към министър-председателя, към водещите икономически министерства, за да може тя да се насочи към търсене на вътрешни и външни инвестиции, включително по отделните икономически региони и всяка една област, което в случая се отнася и за Врачанска, така че да могат в течение на следващите няколко години да се възстановят или разкрият нови производства. Това са основните елементи в нашата политика. Тя е подчинена на принципа, че обществените средства трябва да отиват предимно в обществени институции и да служат за обществени нужди. По този модел ще бъдат устроени и образователната, и здравната система. Това е начина в тях да се съсредоточат повече ресурси, да се повиши качеството и да се гарантира обхвата за всички, които трябва да ползват тези права.
Затова ние не говорим за образованието като вид услуга, а като благо и право, което принадлежи на всички български граждани. И там, където Конституцията е посочила, че това изцяло трябва да бъде гарантирано от държавата, ние смятаме да го направим и съответно да бъдат осигурени условията за развитие в другите сектори, защото само образована, интелигентна и работеща нация може да очаква да подобри своето бъдеще. Ние искаме да се преодолее сегашния упадък, да се запазят добрите традиции, да разчитаме на вашия труд и способности, защото това, което можете да предадете на децата, на учениците, никой друг не може да го направи. Разбира се, семейството е много важно, особено ако самите родители бъдат съучастници в този процес. Като се повишат и ролята на училищните настоятелства, на всички тези, които се чувстват съпричастни с това народополезно дело, за да можем да запазим традициите, да ги пренесем и развитим с оглед на новите технологии, на развитието на възможностите за ползване на интернет, което също се сещам, че трябва да добавя, защото ние искаме да осигурим безплатно ползване, въвеждане на тези мрежи, които особено от страна на училищата и други общодостъпни места, да могат да бъдат ползвани от повече хора за по-активна комуникация, за влизане в електронните библиотеки, за информация, която днес е достатъчно много. Въпросът е тя също да бъде ползвана при равен достъп на тези, които желаят да бъдат нейни потребители. Сега ще дам накратко думата и на Марика Костова да сподели това, което иска с вас, а после ще имате възможност вие да поставите въпроси, да изразите ваше мнение и да дадете препоръки. Благодаря. Добър ден и от мен. За мен е чест да бъда в свои води, в гилдията на колеги. Многобройните ми участия в европейски форуми, в организации на професионалисти в областта на образованието са ме убедили в две истини, които са и моята мотивация да приема да бъда част от листата на Коалиция за България и да застана зад платформата на Българската социалистическа партия, която е моята партия, в частта образование. Това е, че има работещи рецепти за всички проблеми, които изживява нашата образователна система. И втората истина, към която се присъединявам, това е, че няма успешна реформа, ако учителите, ако гилдията не застане зад нея и не повярва, че тази реформа е нейната реформа. Няма начин с административни заповеди, спуснати от кабинета на министъра до учителите, реформата да се състои. Ние, бъдещите народни представители, хората от министерствата, междинните звена сме онези, които трябва да преведем на разбираем език реформата, да мобилизираме всички учители и да ги убедим в необходимостта от промяната, която трябва да се състои, да потърсим обратна връзка за работещите и неработещи елементи от реформата, да постигнем диалог и солидарност по промените, които трябва да правим. Делегираните бюджети, няма да ви занимавам с тях, тъй като те са до болка познати. Те ни дадоха изключителна независимост и аз ще се радвам, ако в обозримо бъдеще и всички детски градини се радват на тях. Но те доведоха и до някои проблеми, с които ние вече трудно се справяме. Доведоха до конкуренция, доведоха до това учениците на всяка цена да бъдат в нашите списъци, ние да правим компромиси, които създадоха още по-лоши проблеми. Доведоха до пренебрегване на някои стандарти и когато децата намаляват, защото ако в големия град проблема е конкуренцията, то в малкото населено място няма откъде да си внесем деца. Започваме да съкращаваме, досещате се от непедагогическия персонал, което води до други проблеми и ние не можем да гарантираме качество на образованието в нашите училища. Затова идеята да бъдат подкрепени малките училища е изключително важен момент в платформата на Българската социалистическа партия.
не само защото съм директор на общо образователно училище, споделям идеята, че гръбнакът на образователната система е масовото училище. Там са всичките наши талантливи, но и трудно успяващи и уязвими ученици. Затова подкрепата на масовото училище е тази инвестиция, която ще доведе до всеобщата грамотност, към която ние толкова много се стремим. Децата, които отпадат от училище, ние срамежливо ги подаваме в справките в края на учебната година и винаги има някакви независещи от нас причини, които са ги извели от системата. Имах възможност във времето да посетя във Франция училищата на втория шанс. Наистина това е последен шанс за тези хора, които системата по различни причини е изхвърлила, да не станат криминален контингент, да излязат с професия и да могат достойно да се реализират. С какво се занимава днес българският учител? Като класен ръководител той се бори с тормоза в училище. След това поема групите по успех, работи с трудно успяващите ученици. Там го чакат и талантливите, за да се ангажира с тях. Стандартът на учителския труд е онзи документ, който ще ни върне достоинството, ще информира родителите какво могат да очакват те от българския учител и той няма да поема функции, които не са му свойствени, ще му даде независимост и от нас, директорите, за да не го ангажираме с проблеми, които не са негови. Връзката между местните, регионални и национални политики е повече от необходима, за да работим всички в една посока. Няма да говоря за връзката с университетите, тъй като господин Стоилов се спря на това. Ние няма как да променим обществото, ако не променим училището. А всъщност, за да променим училището, трябва да променяме обществото. Затова вярвам, че ще постигнем консенсус и най-компетентните, най-можещите ще се ангажират с тези системи, тези проблеми в образователната ни система, които не търпят отлагане. Благодаря ви за вниманието. Купуването и продаването на гласове е престъпление.